много ми е интересно, като казваш ти всичките неща, някои от форматите, които имаш, и всъщност по-голямата част от тях, те се купуват. Те се купува Библия. Да. Първото, което купихте, беше ли Господари на ефира от Италия? Не. А откъде? И от каква, каква беше идеята? Господари на ефира се появиха 2003 година. 2003 се появиха, преди Господарите беше Море от любов. А то по Библия ли е? Ами да, това е All in Is Love, се казва шоуто. И аз го бях гледал в Италия, където се казва естествено не така. Да. Страна море се казва в Италия. Да. И аз там го гледах и си казах, това няма, това е толкова яко, защото ти се опитваш да сдобриш едни хора, да, и до последния момент чакаш да видиш дали това ще стане или не. Тоест, да, интригата я има вътре. Зрителя, това е като в една криминална книга, и в един готин криминален роман или криминален филм, ти до края стоиш да видиш кой убиеца мама му стара и дали ще има справедливост накрая. Тук е същото. Ти имаш мотивацията да стоиш, да гледаш до края, защото искаш да разбереш тези хора аджба ще се съберат ли, да, или няма да се съберат. Да. И когато аз видях, че това работи, казах, трябва да го направим. Това ще работи и в България. Интригата е еднаква по цял свят. Любовта е една и също нещо по цял свят. Няма как това да не работи. И всъщност ние го направихме без лиценз. Ние направихме пробата, за да покажем на BTV, че то ще се гледа. То струваше много, трябваше да построим декора, трябваше да направим куп неща, човече, без да знаем въобще дали това предаване BTV ще го вземат, защото първите индикации бяха, няма да го вземем. Да. Аз инвестирах много пари в това първо предаване, в ония години ние нямахме много пари. И на практика, ако Море от любов не беше тръгнало, ние може и се съборим още преди да сме тръгнали. Да. И тогава BTV го отказах. Изгледаха първи брой. Аз си бех вкарал всичките пари в това предаване. И те казаха, хора, това няма да стане. Няма да намерите толкова мъже, които да застанат. Българите са мачовци, те са такива. Ще застане той да се обяснява в любов на някаква жена пред камерата. Това няма да работи в България. Никото Парев ми го каза. Нико ми се обади по телефона, беше гледал демото и вика, ти си луд, това няма да тръгне никога. Няма кой да го гледа това. И аз, брат, че вече почнах и аз да се съмнявам. Няма и кой да участва. От всякъде, като почнат да ти казват, няма кой да участва, никой няма да го гледа и ти почнеш да съмняваш. Аз, нали, съм голем инат. Да. И фанах Денис, да, на Наталия мъжа и да. Денис се занимаваше с бизнес и му викам, Денис, тие ще ме прецакат, пич. Няма да има предаване. Аз съм вкарал всичките пари вътре и ще го закъсам много яко. Да, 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 да. И той вика, глупости, бе, ще се оправите. Викам, как ще се оправите? Няма да подпишат договора. И Денис вика, виж са, аз ще купа рекламно време вътре в предаването. Той въртеше страшен бизнес по това време. Да. Денис имаше пари. Вика, аз ще купа рекламно време и така, нали, те ще вземат предаването, нали, пък аз ще купа всичките реклами вътре и така ще го издържаме известно време. Да. Да, да, обаче направихме го, ние подписахме договора, тръгна предаването и в един момент обаче Денис, той не му откъде взима, той си рекламира някакви негови неща вътре, вече не му откъде да вкарва и по едно време се беше и отиваме при BTV и казваме, пичове, правиме страшни резултати, Денис трябва да излезе от тази работа, той помогна за да тръгне предаването, да, виждате, че имаме резултати, трябва да си го поемете вие. Да. Те обаче много им харесва да не плащат за предаване, да, има кой да го плаща, стопа, така и почнах се правят на луди. И Денис пообясня, аз му се обадих след разговора и викам, копа ли не искат? Искат да продължиш да си, тук ти да си вкарваш реклами. И той вика, знаеш какво ще направим, копаре? Ще се съблека до вечера, вика, ела се на камера и ще ми снимеш гъза. 30 секунди гъз. Е, ти реклама. И вика, е тая реклама, ще сложа гъза на Денис, най-хубавия гъз, изобщо, който има в България. И ще им го начукаме, вика, по този начин, нищо не мога да ми кажа. Аз съм си купил рекламното време, по BTV в прайм тайма, фраз, вземете този гъз на Денис. Вика, даже мога го обръсна малко да е по-красив. Между това си е неговото време, да, брат. И това беше, защото и той го прие като несправедливост и аз, той ми помогна адски много тогава, за да тръгне Море от любов. Велико, брат. А BTV не можаха в този момент да видят потенциала на това шоу. Да. Прозряха, в смисъл, направихме някакъв компромис, временно той се отдръпна, те започнаха да го финансират. Това бяха първите... Сега ще ти кажа, идеята беше, мисля, че 2 месеца той да го финансира, а после BTV да го поемат. И когато стана това, ние направихме няколко удара, имахме страхотни предавания, няколко. Mm-hmm. Човече, лятото, когато приключи Море от любов, парчето от Море от любов, звучеше от всякъде. Да, да, да. Наталия Симеонова беше на 7 списания национални на Корица и това беше най-големият успех, който сме имали досега. Защото
Аз бях единствения, който вярвах в това предаване и не се отказах. Да. И дори изнудих Денис, който ми беше приятел, да помага и да се включи, защото аз наистина щях да фалирам заради това предаване, ако не беше той да ми помогне. И тогава тия неща, пич, разбираш ли, аз си казах, значи, много е важно, пич, да не слушаш какво ти казват. Слушай си шибания инстинкт. Инстинкта ми казваше през цялото време, че това ще се гледа, че това предаване ще е хит, че в него има всички компоненти то да работи. Няма как да не сработи тази система. И всички, целият свят ти обяснява как няма да работи. И то сработи. И работи 10 години безотказно. Човек велико. 10 години между другото кажеш. Тази година направихме 8 години капките. Да, поговорим малко за това. Аз съм първа година, значи точно така, втора година поканен за капки. Миналата година много исках по-миналата, но нямах как викаш желание. Това вие сте го направили. Имах желание, но нямах възможност, нямах желание, след тая. И си викам, гледах го сезона. Миналата година викам, бах ти сезона, братко, що не бях в този сезон, велик сезон. Викам, ако ми се случи, викам, дай си Боже, дай Боже, да ми чукнат пак на вратата така, то ти искаш и да се включиш. Викам, скачам с 200, разбираш. И в момента, в който, нали, ме поканихте тази година, аз бях такъв, Дони. Идвам. Дони ми се обади, Дони, аз съм там, братле, викам, просто ти още не знаеш. Аз съм там. И няма да забравя, бях във Враца с баща ми, баща ми супер впечатлен. Ти представяш си за баща ми кой е Дони? От Дони момчил. Да. Нали, от уния години той е копале, той е Майкъл Джексън на уния години. Не, така е. Той, изведнъж... те, Дони, само ще кажа, че такива звезди като Дони момчил. Факт. Каквито бяха те в онези изобщо години, няма. Няма, се е раждал, не, няма такова нещо. Аз така истерия. Няма, да. Не съм виждал такова нещо. И в един момент, брат, за баща ми, който е бил част от тази истерия, в един момент ми звъни Дони, ние сме с баща ми пиеме ракия, аз съм във Враца и изведнъж баща ми гледа Дони. Ти от си, който ти звъни Бог. Да, точно така. Да. Велико, да, велико. Поговорихме, нали, разбрахме се, че ще се включа. И като ми се обахте да ми кажете, че вие искате да се включи, вече бях много щастлив. И защото миналата година беше уникален сезон, просто беше велик сезон. Така е, факт. И си викам, влизам сега, братле, бате сезона, започваме и аз вътре виждам цялата тази машина, как функционира и съм такъв. Първо ми взимат една отливка, изчака една секунда. Ето той това. Си я пази. Ето я, калма. Да, така е. Ето това. Хора, това е това, което правят. Ето. Също е. Това е това, което правят за участниците преди да започне формата. Да, защото върху това лице, за да не те турмозат тебе, се правят маските. Се правят всички маски и се отлива всичко върху тях за различните образи. Да. И аз отивам там и те ме слагат в това. Разказват ми как някои от участниците предишните години получавали клаустрофобични. Има паника, шокове, атаки, паника, така атаки. Е, защото имаш такъв... чувство, че се задушаваш, че не мога да дишаш. Така да, е. И аз съм такъв, сядам и те почват да го правят. Аз съм такъв, Боже, в какво се записах? Какво ще правя, ако така първия ден, какво остава в останалите 3 месеца? И си викам, влизам в най-добрия сезон. Първи лайф, аз ти нямаше, нямаше никаква представа по това време, кои ще участват други. Защото не, ние го пазиме в тайна, така е. Не само на отливката, още не знам. Нищо, да. Аз разбирам кои ще участват в първия ден. В деня, в който отиваме. И аз такъв, цак и влиза, Димитър Маринов, бе, брат. Аз съм го гледал на Оскарите и в Зелената книга и влиза Димитър Маринов. Фики, между другото, аз го познавам от много години. Нали? Срещаш хора, които обожаваш и си приятел с тях. Страхотно среща, но ти благодаря за това, че го направихте. И тая изненада, и аз викам, Боже, какво ще ми се случва този сезон, никой не каза за тия неща. И си викам, о, сезона започва добре. Първи лайф, аз съм безумно притеснен, ще играя. Какъв бях Антонио Бандерас. Леле, братко, седа отзад на асансьора, преди да се кача на асансьора и Етиен стои до мене, ми държи ръката и вика, слушай, Тото, правиш така. И изкарваш бавно. Това ще ти помогне. До такива стресове става просто. Първи лайф не е само за тебе, първи лайф всички. Уникален стрес. Който и да попиташ. Да. От най-големите ни звезди, театрални актьори, пич, да. Огромни, с награди, тако, които за тях излизането пред публика не е никакъв проблем. На първи лайф на капките имат гигантски проблем. Аз ще кажа защо. Ако ти обяснил ли си го защо? Не, кое е твоето обяснение, не, защо е така? Че аз съм имал... хиляди лайфове. Аз съм пълнил заедно с лъчи Арена Армеец. Пълнил съм всички огромни зали в България, където и да ти хрумне от Колодрума, Арена, всичко. Ето толкова не си прилича притеснението. Паниката. А защо си го обясняваш? Аз искам отговор от тебе.
Ми не знам, защото аз реално съм себе си, но не съм себе си в този ден. И първо те ми, оправят и аз трябва да играя някой друг. Не, паниката е... Ще обясна. Не знаеш защо. Ще ти го обясня. Исках да разбера дали знаеш. Това е психологически проблем. В момента, който влезеш в капките, и то след толкова години, когато то вече е институция, то се е издигнало в ролята на най-гледаното шоу. Хората очакват само да се забавляват и да виждат добри неща. Тоест, очакванията са огромни. Огромни подсъзнанието ти, в подсъзнанието ти, ти знаеш всички други, които са участвали до момента и какво са направили. Това ти го знае подсъзнанието. Да. И другото, което знае подсъзнанието ти, че в този момент, на старта на две капки вода, това не е арена Армеец с 10 или 15 хиляди души. Говорим за това милиони. Са 2 милиона да, души, които ще видят Тото, да. Който е сега трябва да излезе и да им разкаже играта и Тото се е насрал. А ето това те притеснява още повече. Ето, защото това е. Знаеш колко си насран. Искав леле, копа, аз съм толкова насран, а те са, кой знае какво очакват от мен. В този момент мислиш за личните ти фенове. Не за феновете на предаването, а за личните ти фенове. Кажеш, Боже мили, сега ще разочаровам от майка ми, баща ми, жена ми. Сега, до всеки един. Нека да ти дам един приятелски съвет, продуцентски. Дай го. Ще го дам и ще ти е полезен. Давал съм го и на други големи наши звезди. В България звездите имат винаги голям проблем. Светна ми сега, ти ме светна с това, което каза, че мислиш за своите фенове, дали няма да се издъниш пред тях. Да, така е. Сега, големите звезди, пич, световни, всички големи звезди, да. Са тотално освободени от това нещо. И това е големия им плюс. Излиза Роби Уилямс пич и прави клип като заек. Да. Облечен, да, да. Приличащ на гъс. И не му дреме. Защото той знае, че феновете, които са ти феновите, харесват и те обичат, те по всякакъв начин ще възприемат. И не само, че ще възприемат. За тях това ще е плюс, защото те ще кажат, ский го, то нашия копле, да. То не има никакви задръжки. Той може да направи всичко. Този плюс, който ти дава едно такова поведение, абсолютно за повечето ни звезди е табу. Значи, нашите звезди не могат си представят, защото те в главата им свет, аз ще си разочаровам феновете, те искат този образ и аз ще им дам този образ. Това е грешка. Това е най-голямата грешка на една звезда, която може да допусне. Защото ти никога по този начин няма да разшириш феновете. Защото ти ще държиш една група, които те харесват в този образ, в който си, а другите, които искаш да закачиш, те няма да се закачат. Трябва им да дадеш нещо повече. Така и ти трябва да даваш непрекъснато нещо различно и непрекъснато нещо повече. Това е философията, да. На големите артисти. Затова големите артисти са големи. Затова, когато излиза Ал Пачино в белязания пич, да. Той не мисли дали е красив в момента, в който стреля с картечницата и е ранен целия и му текат лиги и сополи фърчат от устата му. Да, да, да. Защото той, ако си мислеше за това, какво ще си кажат феновете, значи нямаше да му текат сополи и лайна от устата. Разбираш, щеше да се опитва да е красив, докато умира и стреля. Да, прав си, прав си. Това нещо трябва да бъде изкоренено от съзнанието. Феновете очакват от вас много повече и вие трябва да им го давате. Те не очакват, аз си знам Тото и Лъчо такива, те ще си бъдат такива. Да. Не, повече се очаква от вас. Така е, и който дава повече и се развива непрекъснато, той печели тая игра. Опитвам се да правя нещо много просто. Това, което ти разказах преди малко за взаимоотношенията с хората и с екип. Аз не те бях забелязал от тебе и не знаех за твоя проблем с дето ти излезло някакво видео. Да. В това мисля, че Камелия ми го каза. Камелия дойде при мен и каза, бе, да знаеш, че Тото не е в час, еди, какво се е случило. Това, това. Да, и аз веднага казах, ще го видя. Аз още веднага исках да дойда, но ти беше тръгнал. Нямаше те и затова чак другата седмица. Ти ми звъняваш. И ти звънях си точно така. Исках по телефона да те чуеш, защото аз знам, че такива неща не търпят отлагане. В момента, в който някой има някакъв проблем, то е сега момента да му се помогне, да му се каже нещо, а не е след 9 дена, когато то може и да няма смисъл от това нещо. Следващия път вече те видях, когато ти бяха потънали гемените вече, аз това лично го видях тогава. И пак имахме с теб един разговор. Ще ти кажа, що аз го правя по естествено по две причини. Едната от тях е егоистична. Ти си част от моето шоу. Ти не можеш да изглеждаш по този начин. Ти не можеш да имаш проблем, защото аз очаквам от теб да излезеш на сцената и да дадеш най-доброто от себе си. В това състояние ти не мога да го дадеш. Затова си като продуцент съм длъжен да разбера какъв е проблема, да видя къде те стяга чипика, да видя какво е станало, да те успокоя, да те мотивирам. Защото ти си в моето шоу. Моето шоу не мога да търпи щети заради тези неща. Така. Аз трябва да те извада. За косата, ако ти сам не мога да се извадиш, ще те извада аз. Това е едното. А другото е чисто човешките ми качества, пич. Аз съм минал през всякакви щуроти и знам много добре
че човек трябва в такива моменти приятел да му помогне и да му каже две думи, за да го дигне. Това е в чисто човешки план. Аз бих го направил за всеки. Ако не си ми сега в шоуто и аз сега седнеш навън и ми разкажеш някаква история, че имаш проблем вкъщи, аз ще направя всичко възможно да ти го реша, да ти помогна по някакъв начин, защото аз съм такъв. Еми ето, да. Еми да, ама това да ти кажа едно с две острията, пич. Защото по някой път заради тези качества, които те могат, те са силни качества, те са добри качества, но те много пъти са ми играли лоша шега. Разбираш ли, защото хората винаги търсят под вола теле. Защо го правиш? Защо го прави това? Ти знаеш ли, че на времето в най-тежката ни конкуренция между мене, Нико, Слави Трифонов, когато бяхме първите продуценти, които започнахме и така, аз като видях нещо хубаво на екран, пич, звънях на продуцента, звъна на Нико и викам, копале, дай, жестоко сте направи. И те в началото се шашкаха от това, защото те не могат да разберат защо му се обажда. Ти си конкурента. Да, и аз му звъна и му казвам, копале, това е много яко. И аз, разбираш ли, за мен не може, трябва да си казваме и още хубавите неща, трябва да сме откровени в това. Защо ако ти си скъсал газа и си направил нещо хубаво, аз да не ти го кажа? Просто защото си ми конкурент, е баси тъпотията. Напротив, ще го кажа, защото ще ти дам стимул. Ти ще ме стимулираш мен. Като направиш нещо добро ти, аз ще се състезавам с тебе. Да. На мен най-слабите ми моменти, пич, в продуцентската ми и режисьорска кариера са били, когато не съм имал конкуренция. Е, това е приказка. Когато не е имало кой да ме дразни, когато не съм виждал развитие, аз съм стоял на едно място. Да. Защото си съм удоволен от себе си и кажеш, супер, всичко съм направил. Накъде да отивам повече? Тия моменти са най-големия застой. След капките онази вечер, ще ти кажа, защото повечето започнахме да го правим това. Ние направихме асоциация продуцентска и започнахме да се разбираме и да седим на една маса и си говорим, и това вече 10 години. Да. И ще ти кажа, че онази вечер, като свършиха капките, Евтим Милошев ми се обади някъде към да ми не каза тоя еуфорията към един, че съм извънна. И каза, пит, звънът и за да ти кажа, че гледах финала. Да. И това, което видях, те провъзгласявам. Признавам те, няма по-добър от тебе. Ти си папата на шоу бизнеса и ти го казвам аз. В тази държава има само един, който може да прави тия неща и това си ти. Вика, знаеш, са кофти ми е да го кажа, ама вика, беше кофти, докато ти звъннах, вика, са вече ми е кеф, че ти го казвам. Да. Вика, аз забелязвам, вика, имаше огромен стил във всичко, което правихте. Вика, поздрави и Кремена, защото аз вика, виждам неща, които знам, че повечето хора не виждат вътре, какъв труд е положен, за да се направят, и ти казвам. Опитвал съм се и аз да правя шоу-програми и всякакви неща и знам докъде мога и виждам вие какво правите. И вика, значи тези жестоко думи от конкурент, бич, звучат страхотно, разбираш? Да. Те звучат страхотно и за мен е изключително удоволствие, че съм положил на времето основите на този тип взаимоотношения да си казваме хубавите неща. Да звъннеш на конкурента си и да му кажеш, копеле, ти ми разказа играта право, право се страхотно, право се страхотно нещо. Мали нашето. Казвай. Сипя ми уиски. Оу. Аха, беше запъстрал. До сега друго ли беше вътре, защото сега сипи ми уиски. Не долей ми или досипи ми, или сипи ми пак. Между другото, не е тайна за никой. Човека, който е собственик на нова телевизия, е занимава и с медицина. Под някаква форма. Е, да, производител е на, да, на лекарство. Ти вече си му конкурент. Тая година... Така ли? Я кажи, чакай, че... Да, ти си му конкурент. Тая година, която аз бях. И филма, в който нямаше публика и казаха, няма да има публика, аз казах, фак, най-голямото, най-тъпото нещо на земята, което може да се случи. И стеглих късата клечка. Да, викам, най-тъпото нещо се случи. А се оказа, че всъщност капките подействаха на тази държава като страхотно лекарство. Знаеш ли, и ти знаеш, ние, благодаря, ние спасихме менталното поведение и менталното усещане на менталното здраве. Менталното здраве на тази държава. И ако някъде в Разград има фармацевтична компания, която му прави хапчета, и също така има и телевизия, вече има продуцентска компания, която също може да прави лекарства. И аз лично ще се заема някак си да ти направя един блистер като две капки вода, защото го заслужавате, човек. Вие всички бе, пич, не, официално, не, аз говоря всички, за продукцията, да, че всички, там, включително и ти, защото не дейте да подценявате работата си в това, защото всички бяхме поставени в екстремни условия. Никой от нас не е работил така. Това е, но винаги съм казвал, че когато е най-тежко, е най-сладка победата. Защото в такива условия да победиш крайна сметка, като казвам победа, означава, че всъщност ние направихме едно изключително добро шоу тази година.
ние направихме финал, какъвто не сме имали до сега. Финалът ни беше брутално добър. Страхотно. Като казвам брутално, знаеш каква е смисъл за брутално, също това ми е най-високата оценка. Да. Брутално добър, защото в него имаше смях, имаше професионализъм, имаше много добро пеене от всички. Значи само ще кажа, че вие, аз не можах да се изкажа, ако си спомнеш на вашето изпълнение. Да, само Хилда и Юлика. Нямахме време, защото се забавих още самото начало в слушалката ми казаха само двама от журито. Да. И аз, понеже се знам, че говоря много, оставих другите да говорят. Но ще ти кажа, че това изпълнение беше брутално добро. Аз не знам, сигурно си го изгледал след това, няма как да не си го пуснал. Но това, което и двамата, и тримата направихте... Да. Не знаеш ли защо? Освободени. Факт, финал. Не се състезаваме. Не, нищо, да. Финал е. Да. И вие бяхте човече, изгърмяхте просто. Да, беше яко. Ето тази освободеност, човек трябва да се научи да носи винаги. Когато си такъв, тогава даваш 1000% от себе си, пич. И това не е безотговорност. Не ми пука от публиката. Не. Не, не, не. Това е освободеност, да, която ти изявяваш себе си по начина, по който можеш, даваш всичко и нямаш никакви задръжки. Това отново се връщам на една тема с можеш ли ти да излезеш утре като зайчето бърни на сцената, без да си мислиш, че ще разочароваш публиката си. Това е това освободено съзнание. Тогава, значи истински артист пич, този, който остава в историята, е този, който е наистина 100% изявява себе си. Който е освободен от всички тия неща, на него не му пука. Да. И на този финал беше така. А и плакахме, много. Имаше и тъжни неща, имаше емоционални неща. Целият спектър на това, което едно добро шоу може да предложи, да, ние го имахме в финала. Това даде отражение, ние стигнахме 62 шер човек, ти знаеш кой е 62% дял от телевизионната аудитория. Това беше в пика на финала, стигнахме 62. Значи за хората, които не разбират и не следят тия неща, това не говори нищо, но ще кажа, че така гледаните предавания стигат 30-30. Това са успешните неща. Значи ние направихме два пъти по-голям резултат от успешните неща, които са много гледани. Така че аз за това казвам, че това е изключителен резултат. За 2 милиона и половина зрители в България не може да събереш, ние ги събрахме. 2 милиона и половина. Брат, заслужено. Изключително заслужено. Аз просто... А между другото, мале толкова много неща, човек, 2 милиона и половина зрители на лайв пик. Фак! Това е безумно много! Не, значи средно е 2 милиона и половина, кое значи, че на пика може и на 3 да сме отишли. Аз ти говоря за пика. Да, е финала, за да видят кой ще спечели. Накрая там на аудиторията може да станало и 3 милиона, но средната гледаемост за 3 часа е 2 милиона и половина. Ето в български домакинство има общо 3 милиона телевизора. Това е толкова да му се не знае. Искам да ти кажа, че в конкуренция с около 300 канала, защото толкова са телевизиите, които се гледат в България, около 300, после нали, меренето се мери по този начин. Да. Ти да вземеш 62% пазарен дял, т.е. една телевизия взима взима 62% от 300 телевизии. Да, разбираш да, за какво ти говоря. Това е ужасно много, бре. Ужасно много. Това са недостижими резултати. И го казвам не защото ние сме правили друг път големи резултати. Казвам го, защото за мен е изключително гордост това, че успяхме да го направим в най-тежкия ни сезон като работа. Това беше екстремен сезон за целия екип, човек. Беше много тежко за всички. Аз съм толкова щастлив, че станах част от този сезон на капките. Да, той исторически ще се запомни, човек, заради това, че нямаше публика. Велик сезон по всичките си форми. Сезонът на COVID. Да, това беше уникално нещо, което вие ми подарихте. Аз мога кажа спокойно, че вие ми го подарихте и на мен, и на всички останали. Между другото, всички, които са в формата, които бяхме, всички идваха тук в това студио. И често говорихме за това и говорихме за това, че ние сме безумно благодарни за това, че вие ни поканихте. И колкото и тъпо да звучи, аз съм безумно благодарен за това, че COVID-а се случи в мое присъствие в телевизора. Просто беше магическо. Изживях нещо уникално. Безумното. Кажи сега какво изживя ти за първото си стъпване на голяма сцена в България търси талант 2012 или 2013? И 12-та. И 12-та беше. Да, там, не, 12-та. Там бяха на 2 години. В смисъл влизаш 2012-та, приключиш 2013-та. Така ли беше? Аз съм забравил. Да, декември влизаш, декември или ноември
Влизахме 2012-та и вече полуфинала на Лунка беше 2012-та. Това беше казано, защото ние работехме на запис, кастинг епизодите и после минахме на лайфове, които влизаха вече март месец. Да, и ние бяхме в формат 2012-2013. Да, това беше втория сезон на България. Знаеш какво стана, човече? Отиваме ние с лъчите двамата с едно дискче в колата и минаваме покрай хотел Пълни. Плиска. Минаваме по край хотел Плиска, последен ден, 5 часа и ние нещо имахме някаква работа и минаваме оттам. И гледаме, 5 хотел Плиска, два банера страхотни, България търси талант, заповядайте. И ние гледаме там до 7 часа. 5 часа, викам, о боже, какво да правим? Викам, че какво ще правим, не имаме работа. А искаш ли да имаме съпрома на България търси талант? И лъчето вика, колко ни е? А ние сме идиоти. Колко ни е? Имаме ли какво да изпееме? Викам, абе имаме един диск, помниш, беха ни направили един диск с един инструментал, Митко ни беше направил. Нямаме песен на инструментал. Никаква песен. И викам, имаме един диск, дай да видим какво му направим. И отиваме, ние влизаме вътре в България, търси талант, там трябва да се разписваш документи, такова, и аз викам, боже мили, това няма да стигне време за нас да се качиме горе да пеем. Ами то да, това бяха първичните кастинги, които да, там... Следяха Влади, Влади Кико, да, точно така. Да, тая група те отсяваха. Не знам дали е бил Дони, не съм сигурен. А, Влади беше сигурен. Влади, да, Дони беше после в X Factor се присъедини към нас. Да, и, да. И ние се записваме в един документ и очакваме сега. Боже, мили, поне 2 часа ще чакаме. То вече е 6 часа стана, няма да има време за нас. Мара ще изчакам. Бали, подписахме си тя ми качете се горе на втория етаж. И ние слушато взимаме дискчето и... Ема това, защото не сте знаели, че това се случва на 4-5 различни места и те доста бързо вървяха опашки. Е, да, от къде да знаем ние. Ние съм така. И викаме, боже мили, качваме сега, отиваме горе. Ние влизаме в една стая и виждам Влади Априлов, който след години дава на Лъчо Скунс. Виждам Влади Априлов така. Само дига челото, вижте. Нали знаме, че аз съм първия рапър. Да, не, първо вика. А вие какви сте? И ние вика, ами рапър и Влади. Нали знаете, че аз съм първия рапър? И не такива ми добре, нали? А вие въобще не знаете такова. Въобще не знаем. Не има никаква идея, че той е първия рапър. За нас първия рапър е Мишо Шамар. И такива... Влизаме и той вика... Той не спира да се държи главата, разбираш, толкова много изборен. До 7 часа му е писал, вече изгледал всякакви глупости. И София последния град. Не забравяй, цялата обиколка. И той тия са поредните рападжи, това беше сезона на рападжи. Такъв се държи, нали, такъв. А вие носите ли нещо, флашка или диск? И ние таки ми носим един диск и имаме инструментал. Носим един диск, нали? И той вика, диск, коя година сте, бе? Що не носите флашки? Ай ми от колата. Оставаме диска в едно касетофон, че Влади пуска и вика, като го пусна пейт. Помниш? Влади натиска плей. Добре, но ние не имаме песен. Та, знаеш ли го спомнеш, братле? Ние истинска песен нямаме. Вие си импровизирате върху нещо там. Да, но ние идваме като рапъри, не като фристайлери. Да, да. Като рапъри. Няма се излагаме. Пуска нашия песента. И знаем, инструментал е 16 реда. Първия куплет, припев 4 реда, 16 реда, втория куплет. Пускаме ние, почва Лъчи. Фристайл 16 реда. Бада, аз седа до него. Не, никаква идея какво говори. Обаче придавам вид на човек, който тази песен е слушал. Тази песен, да, на Исус я знам. Не, ме никакви да Лъчи рапира, припев. Знаеме си припев, само припев имах. Ти, Вито, ни не пускаш, защото псуваме бекопа. Казваме си майтапа, след 4 реда съм аз. Аз влизам, 16 реда. Бара, приказваме Лъчо пред цялото време. Такъв, изкарваме го като цяла песен. Това нещо остава като запис. И ние сме таки, тия няма ни свобода, братко, никога. Ама и ние не искахме да идваме, ние просто минахме от тук и нямахме, имахме свободно време. Бре, по едно време звъни едно момче, не мога забравя, Тошко. Звъни Тошко и вика, пичове, одобрени сте за бутоните и ние таки, Тошко, с какво сме одобрени, бе? И той вика, еми с там, телевизията ви не пуска, защото псълта и там какво беше. Викам, Тошко, виж какво, ще ни се наложи да ни изпратиш този запис. Той вика, как да ви го изпращам? Не мога ви го изпращам, това се държи тук в едни тайни, такова, викам, Тошко, ако искате да изпеем също, защото ние трябва да изпеем, са с което сме се представили на бутоните. Той вика, елате, изпейте също. Викам, ако искаш да изпеем това, ти трябва да ни изпратиш какво сме изпяли. И той вика, вие не знаете ли? Викам, не, Тош, не имам никаква идея. И той вика, вижте какво, момчета, вие трябва да изпеете това. Викам, Тошко, изпрати ни записа, за да си припишеме текста и да дойдеме там. В Аско Деница снимахте тогава. Да, там, там ни беше студиото. Да. Викам, изпрати ми записа, за да си препишеме текста и да научим какво сме изпяли, защото викам, никой не помни какво сме изпяли. А чакаме, вие дойдехте с песен, не сте дошли като фристайлери. Има едни от Кърджали, де дойдеха фристайл. Викам, ние не сме фристайлери, ние сме готови рапъри. Ние се не излагам.
спратен и Тошко, преписахме текста и отиваме на бутоните и заставаме и днеска гост. Къв гост бе, Джонам? Калин Сърменов. По това време известен като Милото. Да, да. Помниш? Така беше, защото тогава вървеше 7 часа разликите и той беше страшна звезда по това време. Между другото, уникален сериал. Слайдам шапка. Уникален сериал. И аз викам, Калин Сърменов, Милото, викам, какво ще разбира Милото от рап, все тази, викам, а те па и другите какво разбират, въпросът беше да впечатлим Любен Дилов. Това беше въпросът, да впечатлим с текст Любен Дилов. Кой беше? Любен Дилов, Хилда, ти... Точно така. Аз за мен знам, че съм бил, чудех се, да, Хилда беше. Между другото, ти беше последното предаване, ние бяхме последни. Да. И след нас един с хуя си теглеше една кола. Ние да, този беше голям. Този беше голям хит, не знам откъде да бяха намери. То като излезе ме ми стана лошо, видим това деца го гледат това предане, къде сте го пуснали, това беше брутална история, срещам се. Това беше след нас, разбираш. Ние бяхме последното смислено нещо, което се появи. Хилда между другото ни погледна и пита, какъв е смисълът от тази песен? Аз не разбрах. Този Калин Сърменов застана, погледна ни ка, момчето за лъчето каза. Момчето отдясно има страхотна усмивка, това нещо трябва да се работи с него, иначе съм не. Велико и по едно време и Маги Халваджан идва него вред, той се подпрел и каза, какъв смисъл има? Ма въобще не ме интересува какъв смисъл има! Това беше върховно, направихте жесток купон и аз съм ви страшен фен и ви казвам да и ще се видим на полуфинал. Ние отидехме на полуфинал, но не се видяхме. Тебе нямаш. Да. Аз тогава бях във война с BTV. Това нещо стана тогава. Да, останах да продуцирам шоуто, но излезах от журито. Да, факт. И беше голяма война тогава. Тогава водехме една от най-сериозните битки с най-голямата медия в България. А вие имахте две предания имахте там, тогава бяха господарите, бяхте преместили и бяха... Господарите бяха там, България 300, 7 часа разлика. И бяхте правили шесторката, не, петорка, какво беше? Не, шесторката беше преди това. С Сани Савич. Да, там бяха два сезонови. И в този момент нещо се случи и казаха, че маги от журито и ние сто такива. Чай Саве, ние сме тук заради него. Не викам, ние отидохме на полуфинал заради него, какво ще правим тогава? Не, това беше част от заяждането, защото те от BTV казаха, сега много е тъпо, ти даш пресконференции, какви сме гъзове, нали? Пък седиш в предаването и аз ми казах, пичове, аз ако си тръгна сам, аз съм подписал договор, че ще бъда жури. Да. Викам, ако искате да се махна от журито, нали, което е логично след скандалите, които стават, да, вие трябва да ме махнете. Защото аз сам, ако си отида, ще ме чукате после за това, че съм си тръгнал договора. Да. Така че, ако вие искате, ще си тръгна, но трябва да дойда от вас. Е, добре, и те го направихме така. Те ми изпратиха официално писмо и казаха, заради нещата, които се случват тук между компанията и BTV, така и така... Си изключен от собствената си продукция. Да. Е безумно нелепо. Добре, починяй идея. Нямаше нито едно лепо нещо, което се случи в цялата тази история там с BTV. Да, добре, починяй идея да се появи човек от екипа на Слави. Дойде Краси. Е, това си решение вече на телевизията, пичи. Ето, това исках да питам. Те решиха да си сложат. Аз им казах, че според мен няма да стане това. Но мене вече никой не ме слушаше по това време, защото ние бяхме във война. Защото Краси е великолепен актьор. Само че да си жури, няма нищо общо да си актьор. Значи актьорите играят роля, а когато си жури, трябва да си ти самия. Да. И това му беше много трудно на Краси. Аз затова се опитах да малко да, как така, да счупа ледовете. Да. А, помниш първото предаване, когато застъпи Краси, той имаше рожден ден, аз изследваше една торта, такова да му отстъпа стола си и да му каже малко той да отпусне, но му беше много трудно на Краси. А ние с Краси сме много добри приятели. Това шака. Краси е мое откритие. Добри отношения сте. Да, ти си го и поканил, между другото, да дойде при вас. Краси беше в първото предаване, за което ти разказвах, беше точка на пресичане. Второто беше нещо като това, което върви по нова телевизия съдебен спор. Да. Само, добре, че моето беше абсолютен майтап. Да. Аз виках такива, дето си имат някакъв проблем и бях сложил един съдя, който... Той не е съдя, той е мой приятел, да, който говореше да лепи неща с такава перука на съдя и следващия ми ги слушаше тия как се карат. А Краси Радков го взех за водещ.
на цялата цялата работа. И Краси ми беше водещ, това предаване беше по тогавашната МСАТ телевизия. Имаше такава. Ако спомня МСАТ, Варненска или Бургаска, каква беше? Да, Варненска телевизия. И той беше водещ, който решихме, че ще без обувки. И с някакви най-различни чорапи и никой не може да разбере. И аз казвам, няма да обясняваме защо. Викам, сега всички ще почнат да питат защо водещия без. Няма да отговарят. Нека да са в шах всички защо. И всъщност тогава, след това, в Сладко отмъщение го взеха Краси. Той беше един от основните актьори в Сладко отмъщение. Да, и Слави го беше харесал оттам. А ние още не бяхме подкарали, по това време още не съществуваше Господари на ефира. И един ден Краси дойде и каза, бях гост в шоуто на Слави. И Слави след шоуто ме покани и ме попита дали искам да ходя да работя, да правя нещо с него. Аз викам, пич, аз нямам каква работа ти дам в момента. Това свърши, Сладко отмъщение, вече ти знаят лицето, не мога да те използвам. Не мога да скрия. Отивай. Ние бяхме в много добри отношения с Слави. И аз другото казвам, отивай при Слави. Краси беше единственият гост, мисля, че и до днес е единственият гост, който Слави закри предаването с него. Той изигра даже и www.slavi.com. Краси направил... Ема той и Слави много си го харесва. Краси, Краси дълги години си е лоялен към него. Може да попитам нещо чисто продуцентски. Смяташ ли, че Радков и Рачков биха били добър екип? Трудно. Аз смятам същото. Всички говорят за това нещо. Искаме да видим Рачков и Радков заедно. Не стига, че на единия му викат Краси Рачков и Димитър Радков. Нямам ги бъркат. Но смятам, че те имат нужда от актьор, който да ги подкрепи, а не да са в постоянна битка за поява. Обикновено това са принципи на драматургията. Те са принципи дори във всяка една реприза в цирка. В цирка имаш три вида клоуни. Рижия, белия, те са разделени така, че да има да са различни, за да може да има интрига между тях. Да. Краси Радков и Димитър Рачков са много еднакви. Те са доминантни. Ясно, двамата. Значи те двамата събрани заедно ще са много интересни известно време, да. Но там те ще се надиграват непрекъснато. Както виждаш, да. Както виждаш, ролята, която има Рачков в Като две капки вода и Зойка, тя е точно базирана на това. Баланс е страхотен. Без баланс не може да се работи тая работа. Няма как, но това не е работа на зрителите да го разбират. Зрителите трябва да го усещат. Не, но, няма как. Виждаш ли, че зрителите често искат да видят нещо, което дори не знаят, че няма да проработи? Случва ли ти се да се оправиш с ситуация, в която е очеизбийно за зрителя, за консуматора, че би била гениална и ти да си бариерата, която да каже, пичо е супер, но аз знам как би се случило. Много пъти аз знам, че зрителя вижда нещо и той смята, че еди, защо не направите еди, какво си нещо? Колко съвети получавам от зрители? Това е ужас. Но това е, нашата работа е много специфична, пече тя изглежда лесна за гледане, но тя за работа е изключително трудна и трябва много да разбираш. Това е следно аз. Да видя как излита на Илон Мъск ракетата, пич, и утре да му напиша, да му дам съвет как по-добре би било. Да, ракета. Сложи ги от десно. Защото съм видял по телевизията как излита леко настрани, защо не директно направо? И аз имам идея как да стане това. Ще му напиша на Илон Мъск как да стане. Да. Хората обаче, ракетата изглежда нещо много страшно и голямо, а телевизията не. И затова хората си позволяват в телевизията, че всеки има мнение и мога да дава съвети. Но той българина по принцип си дава съвети и за политика, и за... Аз с тебе не сме си говорили, но аз веднъж пич, ще ти разкажа брутален случай. Отивам някъде до турското посолство, беше имах някаква работа. И си върва към колата по тротуара и гледам се събрали много хора. Да. Пожарна, виждам аз. Се подава там от една попряка и отивам да видя, явно има пожар. Да. Отивам да видя, значи пожарната е спряла между няколко коли, едвам се е завряла, защото тя е малка уличка, да. Но е влязла. Дигнала е стълбата, ама да най-високото, което си представиш, защото на последния етаж гори и от едно малко прозорче, може би от баня, да. Се е показал пич един човек, който стои от него, зад гърба му излиза черен дим и той с една кърпа не мога да диша. И пожарникарите пичат, се опитват, обаче стълбата не може да стигне точно до него и те са на стълбата и се опитват по някакъв начин да го хванат, да го изтеглят, да го дърпат, не знаят какво да направят. И човек, отдолу седат зяпачи.
Да. Такива коментари чух. Всички знаеха точно какво трябва да се направи. Всички до един и даваха съвети на пожарникарите. Един викаше копеле, само мегафон нямаше да ни командва отдолу. Какво точно, как да го спасат на човек? Представя си. Такива сме ние, човек. Извинявай, че сме на тази история. Не, но се смееш, то е нелепо. Извинявай. Нелепо е, пич. И е така, за съжаление. Ама, знаеш ли, всички сме свидетели на такива истории. Ние ще дадем акъл на треньора, какво трябва да прави в свободния отбор, на политиците, на пожарникарите, на всеки ще дадем акъл, на Халваджан ще му дадем как да си прави предаванията. Маги, безумно съм ти благодарен за това, че дойде. Yes. Безумно, безкрайно. Безумно е беше забавно, защото ти си не си традиционен такъв водещ. Знаеш, че аз в живота си съм дал сигурно 20 000 интервюта. Да. И къде ли не съм говорил и с кой ли не е, но да си говоря с някой, който е на годините на, на сина ми, ми беше много забавно. И това, което ме кефи жестоко е, че виждам, че разсъждаваш много правилно. И мене това много ме кефи, човек. Аз имам нужда, защото аз съм човека, който винаги е двигателя и който винаги обяснява на всички копелета. Всичко ще се оправи. Горе главите. Понякога път имам нужда от стимул и аз самия. Да видя готини неща, пъчи да видя хора, които виждам, че върват правилно и разсъждават правилно. Аз съм един от хората, които смятат, че интернет и въобще този начин на комуникация, в който всеки има мнение и казва всичко, до голяма степен предсака света, но ще ти кажа и нещо друго. Той го предсака сега, но това е за добро. Да. Всеки трябва да може да говори. Въпросът е, че в един момент тези, които говорят глупости, ще го осъзнаят, че говорят глупости, ще спрат да говорят и да пишат в интернет. Мислиш ли? Да, сигурен съм. Ще обясня защо. Всяко ново нещо, защото за света интернет е нещо ново. То е само на 30 години. Така е. Това е... В човешката история това е миг, прашинка. Ние, интернет и отношението ни към него и това какво правиме с него, е във фаза на някакъв супер ранен пубертет. Ние трябва пубертета да си го пъпките да се излезат, да се спукат, да поматрееме малко и тогава ще почнем да използваме всичко това нещо наистина в наша полза. Защото сега много хора го използват просто сега ми е паднало да ме чуе, бе! Чакайте да кажа нещо, чакайте да напиша и аз! И аз имам мнение! Иска всеки да излезе от анонимност. Да. Това е порочно в момента. Аз се надявам обаче, че след време това също ще се канонизира. Това също ще си влезе в нормалните рамки и живота ще бъде по-хубав, когато, защото няма какво се лъжеме. Ако го няма интернет, пич, аз знам къде ще е да сме в момента. Така че това е много ценно нещо, просто в момента то преживява лошите си неща с пубертета. Акне комедони! Така е. Акне комедони! Много ти благодаря, защото че и ти смяташ, също както и аз, че в момента интернета, според мен за момента интернета все още е дивия запад. Wild West. Така е. Опитваме, не правим, така не знаем какво правим. Феновете, хората не знаят какво коментират, не знаят какво говорят, всеки прави каквото си поиска. Но аз имам възможността да се докосвам до човек, който е бил в всичките му фази на телевизията. Аз смятам, че телевизията ти много бе знаеш, че това е първоисточника на интернет. В момента откриваме новата телевизия. Живот и здраве. Нали знаеш, че телевизия няма да има съвсем скоро? А, не. Това ти го знаеш. Телевизия, аз, телевизията може, в този вид човече няма да има и тези, които ще оцелеят в нашия бизнес, са тези, които умеят добре да създават съдържание. Защото всъщност какво е телевизията? Дистрибутор. Да. Нищо повече. Това е дистрибуционен канал. Какъвто да. Е интернет. Какъв интернет? Какъв е проблема? Да. Това, което произвеждаме, дали ще го произвеждаме за телевизията или за интернет, е едно и също. Въпросът е да стигнеш до аудиторията, правейки нещо смислено за тая аудитория, за да те гледат тя. Така че аз не се плаша от това, че телевизията си отива. Тя си отива. Така че да живее интернет, защото ще бъдат там. Да живее интернет! Естия думи завършваме. Много ти благодаря, че дойде на гости. Може ли една цигара? Хей, никога не съм искал цигара от гости си. Винаги във първи път за всичко. Много добре, знаете, че може винаги каквото и да е да правите, но с Маги Халваджан винаги ще пушите по една цигара. Това е факт. Изключително съм благодарен, че мога да закрия с една от цигарите на Маги Халваджан. За мен беше удоволствие, предполагам и за Магърдич Халваджан. Благодаря ти много, че дойде. Изключително съм щастлив за това, че дойде и ми предаде толкова много от нещата си и ми каза толкова много неща за тая индустрия, които ако моите зрители са имали и имат разума да разберат какво им каза. Това е страхотно за всички, които искат един ден да се занимават с това. А за всички останали, много яка история, нали?
Но много съм ти благодарен, че ми предаде толкова много. Аз ти благодаря за поканата и за мен беше удоволствие да, да те преоткрия тук през въпроса и начин, по който разсъждаваш още един път и да си затвърда мнението, което им за тебе, че си пич свестен. Какъв хубав смях! Отидете и се абонирайте за Господари на Лева и всички останали неща също така и за... Момент, изчия ти кажа нещо. Като каза Господари на Лева, преди да закриеш за шести път предаването... Не, това го уреже и го слагам преди това. Добре. Ще не. Искаш ли да направя един експеримент? Да измислиме нещо с тебе, което да за Господари на Лева да се опитаме да направим с тебе заедно, в което ти ще го водиш, ти ще си решиш какво е леко с мое така побутване. Аз ще стана господар. Ще станеш един от господарите и да видим, дали мога да сътворим някаква много гениална идиотщина. Аз, може. Човече, може и да съм на 53, но детето идиот в мен продължава да е живо и се чуда каква идиотщина да ми хрумне, за да направя нещо, защото аз искам да се забавлявам. Не, това, което работя, е забавление. А и за тебе виждам. Така че, помисли, това е покана официално, ти отправям, да измислиме нещо, в което да може да се прави в Господарите. Ма няма проблем, ти си го пуска и в YouTube канала. Разбирам. Мога да измислиме някаква такава хала. Очаквайте тото скоро, Господари на Лева. Така че отивайте и се абонирайте за Господари на Лева, защото там ще гледате. И мен, очевидно, съвсем скоро. Абонирайте се за този канал. Надявам се да ви е харесал този разговор и бъдете умни. Да, нямате право на коментари в YouTube, но имате право на коментари в Instagram и където си поискате, наживо пред мен, като сложите своето име там. Благодаря ви, че ни гледахте и се надявам се забавлявали. Страхотно. Чао, Маги, благодаря ти.